Чипсът и газираните напитки са сред едни от любимите храни на децата. Те, както и тортите и всички пържени тестени и картофени изделия и сладките с високо съдържание на захар и мазнини, са сред забранените чрез наредба от община Бургас за продажба в училищата. Като цяло инициативата звучи доста обещаващо, но забравяме, че децата често си купуват храни и напитки от павилиончетата близо до учебните заведения. Аз по принцип си купувам от това магазинче там, дупката му викат всички. И това е, по-надолу има някой закусвалник. Отвънка. Защо? Защото са по-хубави. Отдолу. Аз лично бих предпочела да се купувам от другите магазини, отколкото в училище. Оказва се, че дори с променена стока по столовете в училищата, децата нямат особено доверие в тях. По-стари неща се продават там, доколкото знам, пък и храната един път бяха дали мухъл, като бяхме в първи до четвърти клас. Храната беше с мухъл. Сроковете им минали преди една година. Как да ще хвана нещо? За съжаление, дори да искат да изхарчат джобните си за здравословна храна, децата нямат откъде да си купят пресни плодове и зеленчуци навън. Отвънка смятам, че няма много полезни неща за взимане. Няма, например, едно магазинче, където се продават плодове или нещо такова. И ние просто нямаме избор. Аз по принцип не закусвам въобще около училище. За по-добре да се закусвам вкъщи. Инициативата на община Бургас за здравословното хранене на учениците определено е добра. Но за да даде наистина ефект, трябва да се стигне до край и да се обърне внимание не само на училищните столове, а и на всички места, които са в близост до тях.